Nadia и днес реших да направя едно видео, което е 10 факта за мен. Мисля, че е так, не съм съвсем сигурна. Реших да направя тези 10 факта за мен по проста причина, че реших, че е време да ме опознаете още малко по-добре и да знаете някои доста интересни факти за мен. Някои не чак толкова интересни, в зависимост, каквото на вас ви харесва. И така, вместо да говоря супер много, направо преминавам към същината. Първи факт за мен. Аз се занимавам с много и различни дейности. Като, например, играя български народни танци от 9 години. И естествено занимавам професионално и с това. Отделно играя тайбо и зумба от 4 години. И се занимавам професионално с пеене още от 5 годишна възраст. Тоест, откакто бях на 5 годинки до днешен, се занимавам професионално с пеене, обожавам пеенето. Между другото, утре е 1 октомври, но вие може би ще видите това видео на 2 октомври и все пак на 1 октомври е Световният ден на музиката. И макар и на патерица, ви поздравявам с този празник, честито на всички музиканти и на всички хора, които обичат музиката. И също така се занимавам и с актьорско майсторство от, може би, 3 години някъде, 4 години или 5. Сигурно са 3 години. Втори факт за мен. Аз съм много капризна относно храненето. Например, аз мразя домати. Което може би за повечето това ще бъде доста странно, да. Аз не обичам домати. Мога да ги ям в някакви манджи или доматен сос на пица и нещо такова. Но е така домацията, аз не мога. Също така, марула не ям и моркове и репички. И като цяло това са главно нещата, които аз изобщо нямам и изобщо не ми харесват на вкус. В някакви манджи такива неща мога да си позволя. Примерно на лещо обожавам да имам моркове. Но е така морков да ям или домати или марула категорично. Трети факт за мен е отново свързан с храната. А именно това, че единствено нещо под каквато и да е форма, освен сурова, разбира се, мога да ям картофи. Обожавам картофи. Печени, варени, пържени, каквито си пожелаете, на лентички, спиралки и какво ли още не, стига да е картофи, определено ще го ям закуска, обяд и вечер, по всяко време. Четвърти факт за мен е това, че любимият ми цвят е зелен. Обожавам зеления цвят, въпреки че на дрехи, като бузи, рокли и така нататък. Рокли може би да. Обувки също не бих го носила, но този цвят, примерно за разни сексийки, за цветя или някакви декорации, много обичам зеления цвят, но просто на дрехи някакси не ми харесва как седи на обувки. Освен на някакви. Пети факт за мен е това, че аз съм нещо като детегледачка. Не мога да кажа точно това, но нещо е такова. Тоест, откакто стана в първи клас на 6-7 годинки, от тогава децата от квартала смисъл ми доверява да ги храня, преобличам, гледам, приспивам, забавлявам и какво ли още не. И до ден днешен това всъщност изобщо не се е променило чак толкова много. И да, аз също така много обожавам децата. Те са ни много любими, много съм изгледки всичките и съм свикнала, нали? Все пак съм, как да кажа, детегледачка. Шести факт за мен е това, че любимия ми филм е последния всъщност филм, който гледах, а именно Всичко, всичко. Въпреки, че е доста сходен с Вината в нашите звезди, Вината в нашите звезди не ми беше, кой знае толкова любим филм, да го наречем, не ми хареса кой знае колко много. За разлика от всичко, не знам защо, по принцип не си падам под този тип филми, но определено това е филм, който мога да гледам още стотици хиляди пъти и смятам да си купя книгата към филма, т.е. обратно, книгата, филма, която беше и да я прочета също и не, въпреки че знам вече какво ще се случи вътре, пак ми е интересно и не знам защо тя ми е завладяла, този филм ми е завладяла толкова много сърцето, но да. Следващият седми факт за мен е всъщност доста общ, мога да го наречем смисъл. Това е за любимата ми книга. Но аз нямам една любима книга за момента. Харесвам много различни книги. Харесвам цялата поредица на Game of Thrones. Но повече ми харесва някои от книгите, които дори сега ще ви покажа. Като първата от тях и на първо място ми е книгата на Стан, Невидим. Защото аз, както съм казвала и в предишни мои видеа, тази книга буквално е почти едно към едно с нещата, които ми случат на мен в момента.
Защото и аз се записах на един клуб в училище, който всъщност за Деня на таланта и малко по-нататък, в смисъл ще направим един късометражен филм, както и главният герой в книгата Стефан е направил. Всъщност ще участваме в конкурса с него и ще видим дали ще спечелим, ще искате паса да го направим, така че е доста сходни истории. Учим в една и съща гимназия, както и той в търговската гимназия, така и аз. Знам също леличките от магазина, които продават малко по-нагоре в улицата до търговската. Еднакви учители, много-много еднакви неща като цяло, така че и аз до някъде се припознавам доста в тази книга и определено тя ми е топ номер едно. Следващата книга е ето тази, която се казва Дневникът на Мишо от сериала Не така, брат. Не съм гледала точно всички епизоди, повечето съм, но отново намирам доста сходства в историите за някои неща. И отново ми е доста интересна, защото отново е близка до тинейджерската възраст, на която все още аз се намирам. И като цяло доста се докосва до днешната младеж, да го наречем. Следващото са ето тези две книги. Третата просто е енциклопедия, затова просто оставих на страна. Първата на Милко на нещата, на които не ни учат в училище, а втората е хаштаг сподели. Двете книги наистина са страхотни. Аз като цяло повече ми се отдаря всичките ми най-любими книги, които може да видите. Всъщност са на влогъри, но не смятам, че това е толкова чудващо, по простата причина, че това е най-близкото до мен, защото аз обичам влогърството, затова и започнах да бъда влогърка, това е нещо, което искам да предам послание и така нататък, за което съм ви обяснявала неведнъж и затова и смятам, че тези книги доста се доближават до мен и затова, разбира се, супер много ми харесват. И нямам се за шума, просто тук е хола, там е кухнята, е, явно има някаква в кухнята. И последната книга, която не е точно книга, бих казала, е ето тази. Тази книга Те обича, която е на PewDiePie. Сигурен съм, че всеки знае за PewDiePie, най-известният влогър в света, най-богатия влогър в света. Ето е неговото. Това ми го подариха за миналия ми, т.е. миналата година имения ми ден и представлява по-скоро нещо като списание, ето така отвътре, с най-различни мисли, които той ми е писал и са наистина доста интересни и смешни. Примерно, мога да ви покажа някой, който не е чак под 18. Това, че имаш мнение, не значи, не значи, че на някого трябва да му пука. Всякакви, ето такива неща има. Нов вкус, клепачи и те са здравословна храна. Всякакви глупости има като цяло вътре. Устой на желанието да изядеш децата си. Те могат да вършат всичката домашна работа вместо теб. Патица. Все едно патицата всъщност ги е писала, ето те неща. Въпреки, че ги виждате наобратно, все пак. И какви ли още? Не дей да бъдеш салата, бъди най-доброто броколи, което можеш да бъдеш. Ето, и всякакви неща, всякакви абсолютно. И затова е тази книга на Омеграм, защото има, освен смешни, има и наистина неща, които вдъхновяват. И затова супер много харесвам. Осми факт за мен е това, че повечето това сигурно го знаят. Имам по-голям брат, който тази година направи 29 години. Казва се Ангел. И в момента той живее в София, но в принцип е от Пловдив, естествено. Но той живее в София. Дори между другото днес той ще си дойде и се чуя дали ще мога да включа в едно мое видео. Не знам, ако мога ще го накарам да го включа в едно мое видео. Девети и предпоследен факт за мен е това, че първата ми официална работа, която съм работила, е да бъда хена татуист, като ето той татус, който доста често си повтарям. В Слънчев бряг, както сигурно всички от вас знаете, тази работа ми е супер мечтана и се надявам за в бъдеще, каквото и да работя. Определено искам да си създам едно тато студио в Пловдив, най-вероятно, където нали, да правя тато си както истински, така и с хена или кана.
Наистина тази работа ми става огромно удоволствие. Надявам се и зимата или живота трябва другото лято отново да работя това, защото наистина ми достава огромно удоволствие, нещо, което аз обожавам. И последният, 10-ти факт за мен е това, че аз обожавам да снимам. Обожавам това, може да го видите по това, че реших да снимам и видеа в YouTube. Като цяло мога да ви покажа и първата камера, която си взех. Между другото, тази, с която снимам в момента, ми се щупи, така че не знам доколко ще е добро качеството. Ще я дам на ремонт, ако мога да я оправят, ако не, ще трябва да си купа нова камера. Така че да, между другото, трябва да знаете. Иначе, ето това, Ring Beauty Guru, така да ви покажа, е първата камера, която имам, ето тук с екранче. Тази камера е на Sony CyberShot 10,1 мегапиксела, което е доста малко и качеството определено не е добро. Сега мога да ви покажа. Мисля, че мога да ви покажа. Може да видите какво е качеството. В смисъл, качеството е гадно. Има тук различни степени за фото, за видео и така нататък. Но да, това беше първата камера, която ми я взех, когато бях в трети клас. Розова. Ковче. Не, че има значение толкова. А другата камера всъщност е камера, която намерих преди няколко дена в нас, която е доста дълго време. Ето така. Води се професионален фотоапарат. За съжаление, може да прави само снимки. Иначе мисля да го използвам вместо това, с който снимам в момента. Но да, ето така изглежда. Сега ще го отворя. Това е със специален механизъм при отварянето. Секунда, така. И това е самият фотоапарат. Чакайте да махна клапата. Ето това е фотоапаратът. Това не може да се смени определено. Той е на марката Zenit, която едно време е била доста нашумяла. Като виждате отзад няма екранче, няма нищо такова. Която едно време е била доста нашумяла. Били са снимани доста по-добре. Сега не може да снима, защото дори няма лента, а и снимките са доста редко, което сега между другото може би ще бъде доста. И така, това бяха моите 10 факта за мен. Ако това видео ви е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за следвате първи новите ми видеа. Доста от вас питат за моите социални мрежи, те винаги са долу в описанието. Фейсбука ми е Надяна, Инстаграм Надяна, Твитър ми е Надя Донче 166, тамбура ми е по същия начин Надя Донче 166, Снапчата ми е също Надя Донче 166.